водопад до село Летовник. Лошото е, че не може да се слезне долу. От двете страни има много високи скали. Има и две пещери, които се виждат ето тук. Тази пещера върви надолу, навътре. Опасно. И какво отляво на водопада отсреща има още една пещера. Ама не се вижда. Там има също едно малко водопадче, което не се вижда много добре.